с Славе и да празнуваме. Тук има някакви други ютубъри, де са празна ютубъри, ама не са. И сега аз ще си пуста радио през моя телефон. Значи не интернет радио, а истински FM тунел. Това имам да съм. Аре, дай да погрянки ме. Ще бъде откачено видео. Да. Айде първо да направим 3 музиков през това, след това и вперед. Нарочно върват те и да може трябва да бъдат те на върват. Ти върва и на ревърс. Живота е на ревърс и тук малко се губи сигнала! Сигнало! Сигнало, ти ли си е? То си сигнало. Сигнало да не ми губиш сигнал. Брат, ние ще имаме на тъмното, те хората не си няма да видят. Дай да! Ти трябва да ми видят това бега. Айде да вървим надолу. Вълчуте се! Ето тук, спази лаваберите. Ето единия лавабер. И втория. Бъбългъма, малко бъбългъма, нещо. И знаеш за какво ще използвам двата лавабера? За какво? Оха! Един лайфхак от мене, дето лавабер не са ни казали. Лавабер ще работи. Как няма да работи? И с това живита ще работи. Ама Няма. видео. Имаш видео газели, да? Да. Айде. Сега малко фонтана да видим. Сега ще направим на образ обикол. Майна те градам. Ста. Давай. Аз съм фен. За машинистата, брат. Отиваме нагоре пак отново. Айде, тук има нормалници. Брат, ти Мартин Пенев ли си, бе? Какъв Мартин Пенев, а? Мартин Пенев. Ти добре ли си, бе? Ама брат ти Мартинова, е най-сила. Брат, айде беба.
Брат, аз да снимам. Давай. Да вървя. Сега мене снимаш. Трябва... Да, се го дърза. Лола, бега се дърза. И двата. И двата да. Жиш. Сред... О, шит. Снимай. Ето ти, давай. Аре се, върва на обратно. Лола, бега. Еври. Уе. Лава. Уе. Ти си. Те са мои. Ти Лава бега, то сте най-новия, то баш новите ама стари. Да го видя този шишет. Лава бе. Те има снима. Ти е моят телефон, да има снима. Сега. На курса? Не. Не. Да. Много добро. Не мога да. Не, това е това. Няма да му дадеш. Аз няма да му го... Тя се разчетва или по директно. Не. Ще трябва да бяга наобратно. Тя е най-ната така. От Левски е големия абсолют. Там преди е имало хат, сега има Лаба